Здрасти, банда. Искам да ви разкажа една много кратка история. Преди няколко години се наложи да нося брекети с ластици, защото имах кръстосана захапка. Поради тази причина имах постоянни афти и неприятен вкус в устата. Срещнах най-добрите технологии в България и произведохме този гениален спрей за уста. Това е спрей за уста без алкохол и без захар. Съдържа само и единствено 5 билки – мента, лайка, евкалипт, ехинацея и салвия. Това са 5 най-добри приятеля на устната кухина, на имунната система, противовъзпалителното, антисептичното действие. Това е продукт, който с едно впръскване е антисептично, антибактериално и противогрипно, ако искате, действие. Това е продукт, който искам да стигне до всяка една точка на България, защото, повярвайте ми, с тези хора успяхме да създадем най-добрия приятел за вашата уста. Ако имате интерес, а аз знам, че имате, защото знам, че вдъхвам доверие, влезте в сайта, прочетете и си поръчайте колкото искате. Ако не ви се занимава с доставки, просто ми помогнете да стигнем в цялата търговска мрежа в България, защото това е най-добрият приятел на устната кухина. С цели 800 впръсквания вие ще подобрите цялостното си усещане за живота и ще сте много по-самоуверени. Просто когато пазарувате някъде, попитайте, имате ли Брут спрей за уста? Защото устата ви го заслужава. Благодаря.